Категорично не смятам, че ние жените бавим мъжете. Както имаме силни мъже, така имаме и силни жени. Снежана е много силна, Божана е много силна. Марго не е чак толкова силна, но със сигурност ще си изгрее в нейната си игра. За мен Survivor е приключение. Нещо, което може би утре ще трябва да приключи, за съжаление, просто защото тялото ми е твърде неподготвено за тези условия, които са тук. И... му се разплача.